един сериозен разговор с една голяма личност, една голяма актриса, една голяма актриса. Татьяна Лолова. Аплодисменти за нея. Заповядай, скъпа. Трябва да обикалиш малко светията. Не. Те са светия, които миришат много хубаво. Е тук. Около мен. До мене. Заповядай. Микрофона. Много ми е приятно. Само не мога да ви видя и много ми е мъчно, че не ви виждам колко сте хубави. Тази част. Но може да ви чуе, казвам аз. Благодаря ви! Е, че сте скромни днес. Сега, първи въпрос. Мога ли да питам какво да искам? Да, първи въпрос може. Да не стана както... Но да не са много въпросите. Не са много. Аз просто искам да повторя още веднъж колко съм благодарен искрено на госпожа Лолова, че прие тази покана. Колкото да се повторям. За мен е огромна чест, че госпожа Лолова, Татьяна Лолова е в Бинго и Берия в това шоу. Аплодисменти за нея. Моля ви, още веднъж. Благодаря ви. Радвам се, че дойдох, иначе нямаше да ви видя. Аз после ще ви видя, ако идвате в Бинго за Алта. Сега, да започнем малко, може би не както друг път. Хората искат да знаят за Татьяна Лолова, за живота на човекът. Да. И най-вече на колко години искат да знаят. Няма да кажа на колко години, защото... И кога е роден, къде е роден. Изглеждате прекрасно, но аз искам да знам. Аз съм родена в събота. 6 часа сутринта. И не пия алкохол, само минерална вода. Не, някой път пия, стига да алкохола бира и няма да кажа каква марка и стига да е вино, много маркови. Като ходим във Винпром актьорите, на мен е шефа винаги ми дава да дегустирам. После умират от смях, защото аз винаги харесвам виното на нашия Винпром. Сега, първи ми въпрос, госпожо Лолова. Каква беше Татьяна Лолова, Татьяна, на 10 годинки? На 10 години беше едно русо момиче, което вече имаше братче на една година, защото 9 години моли майка и баща и да и дадат братче. Преди това возеше всички в количка съседски деца. Такова силно чувство да не съм единствена, просто да има още някой вкъщи с едни дебели руси плитки, с едни сини очи, толкова красива и че когато играехме по дворовете, аз се играех принцесите и умирах от тях, че една моя приятелка, която беше така по-така, играеше всички хубави роли. А точно тогава се научих да карам колело и... Тук виждам една книга. Да. Дълги години ме канаха да пиша книга, аз казах, това е изключено и взех, че я написах. Написала съм една втора живот. Това е втората половина на този век, който си отива. За първата половина, която ми е също добре известна, ще пиша по-късно. Значи подкарах колело на 10 години. Тук ми има снимана за картата. Тогава велосипедистите имаха карти. Да предкажем един въпрос, да ви питам. Какъв ви е любимия спорт? Сега се смеете. Разкажете. Да. Не ми е удобно. Защо не пък? Защото няма да ми повярват. Ще повярвате, мен вярват и вас не повярват. Има едно интервю, взето преди много години и там участват много известни жени, артистки и всички сме с личицата, това е в спортен вестник, а надолу сме нарисувани, независимо кой каква плътност има в живота, нарисувани сме като момичетата, златните момичета, които спечелиха, те още не бяха родени, когато правиха това интервю. И ме питат, кой ви е любимия спорт? Ви викам, аз съм играла баскетбол, ама си вкарах автокош. Играла, обичам земна гимнастика, не обичате ли футбол, гунди е такъв. Аз имах щастието да се запозная лично с Гунди, това беше една невероятна личност. И викам, да, ама не,
обича футбола. Аз не ми е удобно да ви кажа кой е моят спорт, ама моля ви, кажете кой. Е, добре, ще ви кажа. Борбата. Защото бях видяла Боян Радев да се бие с една рана тука, с един румънец и толкова се притесних да не му се отвори раната, а то му падна и превръзката. И аз виках, въпреки че имам симпатия към всички съседи на север, на юг, на изток е Черно море, на запад, на юго-исток, всичките и по-нататък назад тия, дето сме с двата крака при тях там, тия дето са, и тях ги обичам. Обаче на румънеца викам, не пипи нашето момче, не пипи, че е болно, не пипи. И това ми беше тогава любимия спорт. И сега, отново, защото вчера се случи нещо, което наистина, извинете, ще ви питам така без предупреждение, защо не го споделим с тях? Те се радва. Какво стана в хотела, когато моите момчета от охрана на Бинговерия дойдоха да ви вземат? Да, дойдоха едни момчета, пък аз крия от всички къде отивам, защото аз бях в Русе и съм с една млада трупа, Биз Барт, ще играем на 18-ти във фестивалния комплекс, където обожавам да играя. И понеже имаме почивни дни и аз не казах къде отивам. Добре, ама не казах, не казах, изведнъж идват две хубави момчета с една кола и пише Варна, взимат ми багажа и тръгваме. И ме видя шофьора на нашата трупа и като тръгнахме и аз казвам, момчета, много сте приятни, вие сигурно сте спортисти. И те казаха, да, какво тренирате, какво сте играли? Те викат, не е удобно. Викам, що? Борба. Борба с любов, както един френски филм, не? И сега, продължавам с моите въпроси. На 20 години какво представляваше Татьяна Лолова? На 20 години? На 20 години вече бях професионална актриса, защото аз започнах на 17 да следвам. И точно бях преди да стана съвсем професионална и бях една кадрокоса, руса. Влязох в театралното училище да стана драматична актриса, защото отвътре нося драматизъм, но играйки минаваха изпитите и всичко беше почти комедийно, това с което се явявах. И абсолвентската ми роля беше трагикомична. Така че на 20 години бях на ръба да отида в Русе и да стана драматична артистка. Там успях да играя Шилер и други сериозни автори, но по-късно една година се основа сатиричния театър и там вече предимно съм играла сатирични роли. Продължава, времето върви много бързо. Върви. На 30 години. Татьяна Лолова на 30 години. Какво представлява тя? Еми ето ме. Няма да говоря повече по тази тема тогава. Има тази книга. Ами вие както сте тръгнал, ще ме стигнете, ще ме изкарате на 100 години. На 30, на 40, вие мои 50 да ми дадете, няма се очуда и 60 да ми дадете. Не, Татьяна Лолова, половин живот. Ето тук съм снимана от Краси Делчев, фотографа на Мойра, на които приятели ме поканиха да бъда топ модел. И това е снимано преди, точно когато започна да ме ухажва господин Рей Гонзалес, за да участвам в тази вечер. Да, така беше. Сега, между друго, аз бих искал да съм много сериозен така. И да ви питам, как успявате толкова години да имате толкова красиво семейството? Един и същ съпруг, не както Лиз Тейлор, 10-12. Първо, който си купи книгата, ще разбере повече подробности за моя... А именно малко тук, както пред нас. Семейен живот. Да. Но книгата ми е посветена на моя съпруг. Пише на Славе. Много странно. Просто случих да имам един невероятен съпруг. Той, за съжаление, в началото беше толкова красив, аз не мога да поназвам красиви хора, защото самата аз бях много красива и много нещастна. А после някакси Господ се смили или аз не съм много религиозна, ама кой друг ме направи такава? За да мога да играя всякакви роли, защото като си сложиш хубав грим, като сложиш хубава рокля, ще играеш хубава. А като си много хубава, какво си наслагаш, за да можеш да играеш друга? А мъжа ми беше толкова красив и всички девойки, и всички жени, и абе, всички умираха за него, обаче той като ме видя не можа да издържи.
А и аз му казах, аз ще ти рода едно момче. Защото разбрах, че иска да има син. И му родих. Как се казва той? Сина ми се казва Сава и е кръстен на Сава Огнянов, един актьор, когато обожавам, въпреки че не съм го виждала, само съм чувала за него. И тъй като първата ми актьорска година беше в Русе, а Русенският театър е на името на Сава Огнянов, и един месец живях в тази прекрасна сграда, от която сега само фасадата остана, но пък вътре всичко се работи и отново ще блесне тази хубава фасада. И като живях в театъра, там по стълбите отключвах вратата и се качвах, и точно срещу мене беше един портрет рисуван. За съжаление, не знам от кой художник, но на него стоеше Сава Огнянов, достолепен, прекрасен, внушаващ, нещо много изискано, нещо много хубаво. И тъй като аз съм дете на много красиви родители, реших, че трябва и името да взема от един хубав актьор. И това беше Сава Огнянов. И освен вашия съпруг, с кой говорите по телефон вчера? Тя не е имала други телефонни разговори. Говорих с моя син. И? Нямаше ли нещо с ни? Ей, той е Скорпион. И му честитих рождения ден вчера. Моя син имаше рожден ден. Моя син има син, който се казва също Сава. И преди 3 месеца втори син искаше и него да го кръсти Сава, но не разрешили. Той Сава 1 и Сава 2. Сава 1 и Сава 2. Малкият се казва Матео и е само на 3 месеца. Мисля, че той ще е, който ще ни поеме в живота. Просто е солиден от 3 месечен. Докато големия е на 2 години и 7 месеца. И тъй като сина ми никога не искал да става актьор, много красиво момче, и всички викаха, ти си жестока майка, защо не го накара? Добре, че не го накарах да става актьор, да се чуди как да живее сега. А обаче малкият, като бингото, ако вземе да се премести в друг град и той докато порасне, знам ли, ще има ли бинго или нещо друго ще измисли господин Гонзалес, в което ще му трябват друг сорт хора. Но малкият, т.е. големия малък внук е готов актьор. Той още не може да говори, но така контактува и е толкова артистичен, че аз и да не искам, мисля, че той в много скоро време ще направим една трупа Лолова Светославов младши. Както лелята Татьяна. Така ли? Как леля? Аз съм бабата. Не исках да го кажа. Сега последен ми въпрос. Не, аз не давам никой да ми казва Лелю, Стринке, Како, Бабо, но внуците ми трябва да ми казват Бабо. И малки още не съвсем пък не може да говори 3 месечния, може би ще го науча да казва Бабо. Големия го научих, едно от първите неща научих да казва Бабо, сега ми вика Тани. И вчера ми се обади по телефона и каза, Тани, къде си? И аз казвам, бабе, не ми е удобно да ти кажа къде съм, на много хубаво място, ще ти го разкажа като се върна. Това има преди, когато ви питах за този телефонен разговор, бях свидетел. Сега последен въпрос преди да продължаваме, защото вие трябва и да пеете с друг туалет, нали така се разбрахме, да пее нещо много сериозно и така нататък. От всичките вашите колеги, за кой искате да кажете една дума? За всичките си талантливи колеги, които са живи и здрави, искам да кажа, че съм била много щастлива да бъда с тях толкова дълги години, да играя и да се радвам, да се радвам на вашето присъствие, на вашите аплаузи. Вие ставате все по-хубава публика, варненци, защото едно време бургазлии ви биеха. Обаче, знам, че обичате Бургас много и те ви обичат. Значи, като кажа Бургас за Варна, умират. Бургас беше театралния град, но сега и Варна е страшно театрален, духовен, изискан, освен красив, освен бизнесменски, освен с хубаво бинго, има и чудесна публика. А тези колеги, които просто, тъй като не сме вечни, ги няма, за тях също искам да кажа, че съм била... Не съм тъжна, че вече ги няма, просто съм щастлива, че съм имала щастието да бъда до тях, да живея с тях и да ги нося в сърцето си. Те заслужават да ги носим, така че да продължават живота си. Уважаеми дами и господа, с
Скъпи приятели, не случайно зададох този въпрос, защото вчера един човек, който се запозна с нея, ми каза, забеляза ли от малкото артисти, които говори все красиви неща със свои колеги. И аз много се радвам, че е така, не греших, когато толкова с години наистина и молих да се спрятеляваме, не само да е тук при нас. И за това сам искам да ми припомните, не само с това шоу, като надявам се, ако не изпира тока и трябва да чакаме 3 минутки, докато пускаме нашия си ток, да ви подаря две чашки кристални с един много таен надпис и да се сетите с Рей Гонсалес и с тази публика, която ви гледа. Аз няма да ви забравя първо. И съм трогната, че на познавача на алкохола подариха точно чашки за алкохол. Това са чашки за ликьор. Аз обичам батата ди коко, което е също сладко нещо. Обичам порто, което е също сладко. Когато за първи път пих ликьор, бях на 14 години и отидох на рожден ден на една съученичка и изпих един пръст, обаче като се върнах имам чувство, че съм най-пропадналата жена. А сега приемам тези чашки като една купа за това, че съм се осмелила да дойда тук, за да се срещна с такива приятни хора и да бъда с Рей Гонсалес, който още първия път ми направи страхотно впечатление, но аз му обещах, че никога няма да дойда в бинго, както винаги съм казала, че няма да стъпя в бинго. В момента виждате една жена, която за пръв път стъпва в бинго, защото никога не е късно да не удържим на думата, която сме дали. Благодаря много.